Най-напред благодаря на всички делегати, разбира се и на всички гости за това доверие, което гласувахте за мене. И в същото време и с тази отговорност, която натоварихте, аз бъдете сигурни, че ще оправдая вашето доверие. Уважаеми господин съпредседател на Движение за права и свободи, уважаеми учредители и репресирани, уважаеми господин Кахраман, уважаеми господин Осман, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин евродепутат, уважаеми кметове на общини, уважаеми дами и господа председатели на общинските съвети на МДПС и ДПС и също така и на законодателните органи, уважаеми кметове, съветници, уважаеми делегати, скъпи гости! Бях подготвил така къса реч, но поред стеклите се обстоятелства аз някои неща ще ми позволите да не ги кажа, защото тук нататък исках да ви запозная с моята биография, но това ще го мина. Надявам се, щом с единодушие съм избран, явно много добре ме познавате. Само ако ми позволите, уважаеми делегати, скъпи гости, всички ние живеем в време с динамични политически процеси. Затова трябва да бъдем добре подготвени, за да работим изпреварващо за разрешаването на предизвикателствата, с които се сблъскваме и ще се сблъскваме и занапред. Моят анализ показва, че въпреки положените от нас усилия, пред нас стоят задачи